Ciao Vicky. Ciao Vicky, ciao. Ciao, здравейте, мили хора. Номер 1. Тя се казва Слънце. Номер 2. Тя се казва Луна. Номер 3 се казва Рики. Рики! Рикчо! Номер 4. Номер 4. Тя се казва Люба. Любов, голяма любов. И тук е Гато Бебо. Гато Бебо. Гато Бебо. Ето. Prendi anche me, Bubu. Chiudi.